Ами, общественият представител може да дойде до мен. Да видим документите ви. Здравейте! Днес на Велика събота. Дойдохме, регистрирахме нашата листа. Листата на партия Има такъв народ за първи многомандатен избирателен район Благоевград. Представяме ви нашия водач, господин Тошко Йорданов. Заповядайте, господин Йорданов. Кажете няколко думи, господин Йорданов. Ами... Колко човека е листата? Вие ще сте водач? 14 човека е листата. Хора, които се държат на думата. Това са парламентарни избори и е важно какво се прави в национален мащаб. Защото пред страната има ужасно много проблеми, които станаха още повече след това управление на тази сглобка. И в следващия парламент Има такъв народ ще бъде поне 2 пъти повече като депутати. И ще се опитаме да нормализираме нещата и да върнем здравия разум в парламента и в държавата и в живота ни. Защото здравия разум говори да се спре с постоянното вземане на заеми, което отежнява и задължава нашите деца и внуци. Едва ли някакъв българин иска детето му преди да започне да стартира в живота, вече да е бедно и задлъжняло. Със сигурност ще изконтролираме този безумен процес на ненормална имиграция с Европейския съюз. Нямат право да ни връщат всякакви хора, влезли нелегално в България. И за разлика от ППДБ, ние смятаме, че тия хора трябва да бъдат натоварени и върнени там, откъдето са дошли. И със сигурност Има такъв народ като трезвомислеща партия. Смятаме, че икономиката трябва да се развива. Тоест всякакви идеологии под формата на зелена сделка, които убиват българския бизнес, трябва да бъдат ревизирани. Също ще направят и нашите евродепутати в парламента. Там ще отидем и ще преразгледаме всички договори с България, които ощетяват икономиката. Защото най-важна е България, след това всичко останало.